пожар вилня в приземно помещение на улица Иван Ангелов 7 в района на Стария пазар във Враца днес. Живеещите в блока са реагирали незабавно. Подаден е сигнал на спешния телефон 112 и на място са пристигнали екипи на полицията и пожарната. Видях да излиза дим от последния вход, при което се притесних и слезнах да погледна за какво става на въпрос. Докато слизах по стъпалата, вече и пожарната беше дошла, която реагираха наистина доста бързо. За около 5 минути бяха тук и вече бяха влезли да видят за какво става, но просто не е нещо, кое знае какво. Просто явно или къс съединение или нещо в мазите се е запалило и това е. Хората в блока са се разминали само с лека оплаха и стрес от гледката на гъстия дим. За 5 минути дойде пожарната и всички влезнаха долу, не знам. Викнаха и чест да си погледнат таблата. Един гъст дим, това е. Нищо друго. Няма кой знае какви щети. Доколкото знам, сега собствениците вече ще влизат един по един и да ще проверят за какво става на въпрос. Няма пострадали хора в инцидента, но тепърва предстои да бъдат изяснени причините за пожара и щетите от него.